As comemorações tady stojí, ne mogu така da igraja veče, ne mogu. Така, знам, че преди 4 дни имаше на Дорс, но ви изпълните задачата да минем 5000 лайка и поради тази причина днес има нов епизод на играта. После само да сте казали, че не ви слушам, ей. По същия начин и днес, ако съберем 5000 лайка, възможно най-скоро ще гледате следващият епизод на играта отново. Също така, както може да видите, вече сме 495400. Така че, който от вас не се е абонирал, да отиде и да го направи. А точно след един месец, освен че ще има епизод, който ще бъде специален за тези абонати, за 10 годишнината, за няколкото изненади, които ви предстоят, за 24-часовият стрим, който ви предстои, за готиното раздаване, което ви предстои тогава. Единственото нещо, което трябва да направите, е да помогнете да ги стигнем тези 500к до следващият месец. Иначе пускаме сълзичка всички и ще го забавим. Но аз вярвам, че ще го постигнем, така че вярвайте и вие. А преди да ви оставя с видеото, искам да ви кажа, че днес ще бъда на живо към 18:00 в стрим канала, за който ще може да намерите линкче долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Елате в 3. Да. Е, тук. Влизаме ли? Бързо! Да. Не! Влязохме ли? Да, добре. А... защо ме я рейпва? Пай, Ванчо, с едно умиране. Аз с най-много. Купете си лок, вика, ако имате пари. Имаме, разбира се. Имам 41, тъй че нямам. Иване, тебе много слабо те чувам. Кой като се появи? Може ли преди да започнем само да си увеличиш микрофона? Че монстър е два пъти по-силен от тебе. Намали ме просто. Ама така не, няма да чувам нищо. Мога усилиш от дискър. Усилил съм те на 200. Така, оооо! 200! Отраз. Майната ти, аз имам 10. Браво. Не, помисли, че са кючета. Странно ми се. Чакай. Ау! Да не объркаме вратата. Трябва да чакам, трябва да взема парите преди теб. Видях какво стана, като чаках предната стая. Помнете цифрите, за да не припадаме. Да, в началото не ти трябва да ги помниш. След 30-та може би да ги мислим тогава. Ай! Така като гледам гардеробите, знаете ли на какво. Знаете ли за какво сещам? За хрониките на Нарния. О, това не съм го гледал от 10 години. Мале, трябва да го прегледаме. Тома имаше два филма, бе. Един с пират. Не, 300. 300 ли? Охо, аз третия не съм го гледал, значи. Ще го гледам. Част. Еми, аз трябва да гледам първия, и чак тогава и третия. Монстъра няма пари. А, намерих, а не, те са. Взех пари. И какво намери? Хартия. Чакай, аз имам по-добра идея. Ооо! 300. Бе, ти като имаш всичките пари, като ние нямаме нищо кушай. Няма, спирам да събирам, не бой се, тия ми стигат. Спирай, стигат от 11 стотинката. Е, стотинка беше! Ми да, ама тази, аз имам 30 пари, една стотинка ми е положително за мен, разбираш ли? Добре, е... добре, айде ако намеря пари ще ти дам. А ти ще ги вземеш автоматично. Ама, ходи и отваряй други шкафове. Питва се да откарам на някъде... колко, те знам, че се опиташ да ги вземеш, намерих ключа. Оха, чакай, влязох под... излез, бе. Пожелавам ти да не излезеш от който и да се вляза. Така ли? За винаги. За клещите. Няма, не може. А мога зеленото чудовище последно как се избягва? 4 пъти минава. От 4 до 8 пъти, нещо такова. А от 4 до 8, а трябва ли да излизам от... Отива, връща се, отива, връща се, излизаш. Да, трябва, няма да можеш. Монстъре, изтървал си, погледни, ще ти щупа главата. Не взех и без искам. Браво. Взех едно друго килче и затова не вярвам, че ще може да стават. Ама то беше на маста, дори не беше в стаята. Ама чакай, бе, жокера, така ли, жокера, нинджата къде е? Не знам, Иване! Изостанах. Изостанал, бе, Иване, идвай, брат. Изостанал, вик. Ама чакай, монстър, не бързи да отваряш, че... Да, не. Верно, чакай, стига да спираме тук да го изчакаме. А ти защо не ходиш с нас? Интернет. Ама аз не го виждам никъде. Намерих кръст, тук Васева да го вземе. Да, бе, да! Дай! Християнство! О, супер! Няма да се налага да купуваме. Въпреки, че ще бъде хубаво. Ти ще го затваряш този път. Знаеш ко? Ще го пазя за онова чудовище, ако се спавне пак. Не, или за зареното, или за халт.
Чакай, можеш ли да го ползваш на тоя шитъра в библиотеката, моля те? Не! Майната ти, не мога да го мина тоя, бе, не мога да ги! Аз ще го мина! Ако искате, вие стоите само шкафовете, сам ще си го мина. Видя миналия път... Ти не разбираш ли, че после не мога да мина без да ме убие. Ау, е, добре ще седите в горните шкафове, близо до изхода. Е, то е лефна. Продължаваме иначе. Еми, даваме без него, умря. Изгубихме го на 12-та стая. Изгубихме го преди да има чудовище още. Браво, Иване, нов ачивмент. Ау! Еми... Чакай да видя, тук има и... Давай, давай. Пари, пари, пари. Ето, ето ти сотинка, ето ти пари. О, е, това малко го взех. Еми... Щеш да е по-лесно, ако сме трима, защото ще тяхме... А, ето, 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 килчета, килчета, взимай. Пари, пари, 160 пари, 70 ста. Колко, 170? 170, да. Добре. Давай, лутвай. Але, до коя стая стигнахме? Ой, шик. Чакай, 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 слушай сега, гледай. Мога да видя тука, мога да го видя тука. Гледай. Стой, бе! Тихо. Писна ми! Къде? Пусна, пусна, пусна! Не, бе, спокойно, чакай, чакай, чакай. Аз видях как го таковат, гледай са. А само сега съм, че сме на 16-та. А не се чува, лад? Ами... На 16-та сме, я ела тук. А да пробвам из кръста! Искаш да уейстнеш цял кръст. Еми... Добре, давай, давай, ти си. Вярвам ти! Знаеш какво? Майната. Това е престиж! Умираш сега или гориш! Аз ти казах! Айде! Ела ми бе! Нищо, нищо, сега ще хилнем. А, лампите мигнаха май! Стой! Тропа, стой близо до... Давай! Идва, нали? Идва, идва. Аре бе, маняк! Аз излязох от шкафа, за да мога да поема дъжиш. Добре. Мама мия, колко е тъмно! Ти под къде намери запалка, бе? Я дай! Е, отдавна има. Моля! Не се внимай за паяците. Да, да, гледам. Ох, нинджа, знаеме, спокъс, тия неща не да за нас са ни ясни, ама... Монстър е насам? Не е насам. Чакай, нещо ме... Виждам червени очички. Какво? Видях червени очички, ама са били сажни. На какви наркотици си? Ох, това го най-мразя човек! Ръчката е моя, ръчката е моя, не ми пипай ръчката, изпусна ръчката. Шита. Еми, аз съм сляп. Поне за мен остана. Колко пара имаш? Почти 200. Добре. Давай, събирай всичко ти, гледай тук какво става. А, буз, буз, пи, буз, какво става тука? Абе, не, дай мера, обратно си, бе! Бавно развиващо създание! Буз, те ми много ясно, ти ще излетиш направо. Ами аз не знам, просто изглеждаш ми много брутално на там да тръгна и тръгна. Ти искаш да си измъкнеш от 50-та стая, не мога да запомниш в коя посока вървим. Мислиш ли, че гледам на къде вървим, аз просто тебе те се... Видя ли, че преди... О, не гледай! Не, успявай да го точно това. Има такова, има кючета пред тебе. Ето го, вземи го, браво. По принцип има чимът, ако го хвана с кръста тоя. Ама... Айде да го хванем. Не, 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 няма, няма. Той изчезна май вече. След като излезем от стаята, май изчезва. 23... 24... Не го... Не, нагоре, не, нагоре. Значи, въртали сме, добре. Да. Затова ги броя... А, премигна малко. Мигна, мигна, мигна. Така, чакай, има стой близо. Чакай, ще го гледам. Той няма да дойде, това са очите вече. Не, не, стой. Очите са, бе, маняк. Чакай. Па! А, шкаф, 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 шкаф. Добре, очите. Не, шкаф. А, влизай, шкаф! Битва, битва! Бейта, решива, пръсен, знаеш ли, че ще даде, покъпва да се бейва, бейта. Казах ти, внимавай. А, каза ми, внимавай, това каза ти, каза, че са очите, аз ти казах, че е той, да изчакаме. Е, така де? 26, пак мигна! Пак мигна, стой! Ще дойде ли пак? Ще дойде. Накрая ще го набият, казвам. Не го се връзвай на мизерника. Айде, давай на там. Аааа... 27 беше, нали? Да, 27, 27, 28. Добре, че не се изтри. Аааа, моля?
Е, това вече няма как да е това. Да, няма. А, о, ето го отчото. Чакай, чакай, чакай. Вземи си парите. Парите! Къде пари, бе? Сляп! А това пари ли са, мисля го за бележка? Отстрани изглеждаш. 30, по... още 5 стай майше. Онуй. Ням, искам и... Ама отвари си шкафовете, бе, пич! Няма шкаф. Добре, да, шкаф. Аз си го взем. Аз от теб, от тялото ти не го виждаш шкаф. Чай малко, запалчица. Запалката ми не мога да тръгне 20 години. Гледай какво тук. Давай, давай напред. Чакай. Спокойно, бе, бързаш. Тук май ще е сключ. Свърши ми газ, горивото от запалката, няма газ. Аз имам, давай свърши. Идвам с тебе, Васка. Ключа? Та да отвориш, давай. Пази се. Айде, че го гледам това шашунгел. Това, айде, време е за тичане. Сега, няма шкаф, вземи тук. Да. Че е миналия път, това е много мизерно. Еми, пич, какво да направя? Бях ал, че не се върнах. И слушай, като казвам посоките, а не миналия път да объркаш. Пич, миналия път той ме хвана, бях на 2 см пред него, разбираш ли? Няма тук да кола объркаш. О, те са го променили. Има друг патърн. И ляво. Добре. Напред. Напред. Добре. И готово. Пази се от ръцете и от огъня. Това ми пиши ти на тук, ме ядоса. И GG. Готово. Ай, бурай, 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 бурай. Толкова блъска колата. Ей, на кой ще чукаш ти, бе? Ява тука. На кой давай, ще давай. Чукаш ти? Чай, че се върна да видя дали ще отвори вратата. 39-та. Добре, почти стигнахме до твоя приятел. Изпусна шкаф! Ще ти чупа колата, няма да имаш пари! Ич, аз като минавам до тебе и ти седиш пред шкафа и аз се го виждам. Ти си дебели, аз не аз. С еднаквото и услужение сме. 40... Пфф, това е твърде изи. 41... Не. Ау! Интересно. Мало ти имаме за ракия. Че по-бързо, по-бързо! Така. Тук е празно. Изи стай. 43. Там премигна бая пъти. Ключа. Цак. Дап. Давай, давай да отвориш. Разбира се, че няма пари. Чакай, бе, имаш шкафчета. Нали ми ревеше, че не ги отварях. Колко пари имаш? 275. Добре. 44, 45-та. Така. Нямам. Чакай. Светлина. Тъмно една куча. Добре, тук лутваме всичко. О, взех бандаж. Още един бандаж. Ключа намерих. Не бе, защо под леглото, бе, брат? О, една стотинка, я да си я взема. Браво, богат си. О, пардон. Я бе фюнер. Така се получава. О, стига да е! О, стига. Сега на всички ще им се прияде. И фалафелчета да е. Ау, хапа ме паяк в лицето, даже ме в време живот ме стреса, подскочих назад. Ти си прекрасен. Забравиш, че го има това нещо. Да, паяка. Какво правиш играта, ако съм на 80 и се стресна и получа инфаркт на място, е? А, защо не лутна? Тук има пари! Точно лутвах, ама ти дойде и ми го взе. Аз вече съм с 600. Защо бе? Начи го е. Чакай! What? Отвори грешния, браво, траниш перт сега. Ама аз до... Не бе, не съм отворил нищо! Не знаех, че и на ключа има такова! Що не ми каза, бе, маняк? Гледа те знам, че тъп. Ама аз не я видях тази стая, аз не съм идвал насам. Еми, да ти кажа ли един интересен факт, аз не знаех, че има. Браво. Ми не съм оглеждал, влязах си директно да си търса пари. Ужас. Не мога мина през количката. Айде, твой любимец, чайби ме за бандажи. О, съм, ох, то срам жив мизерник. Какво взех? А, глобус, виж глобуса какво мога. Да, знам, мога да го връткам. Охо, чакай, чакай, не бързай. Аско не бързо, тая стоя, брат, не мога така да играя, чик, не мога. Айде, ние сме. Остави аз да свърша бърсната работа. Ей, то ще не изяде, бе? Бог прави на рутуран. Табиле. Така... Аре, аз да намеря един път нещо, е! Къде са книгите? Чакай. Едно... Няма книги! Две...
три. Василе, ти да си научил местата на всички книги, да знаеш точно къде са ли. Не, те са на рандом. Като са на рандом, къде е то? А, то е до бюрото. Така, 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 така. Чай, че се засилиш шибаното животно. Към тебе ли? Да. Добре, 4. Ми разсейва по 5. Тръгна май на другата посока. Да. 6. 7. Готов съм. Ама това е май. Как ги обра всичките? В началото да не са ги махнали. Ами, аз просто слушам. Чакай малко, че май. Слушаш. Трябва да вземеш бележката и да ми казваш. Давай. Чакам. Чакам, тилам, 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 тилам. И аз записвам кола. Шестоъгълник първото. Чакай, чакай, чакай. Шестоъгълник. Да. 9. Добре. После квадрат. 7. Триъгълник. Да. Ромб. Добре, едно и после? Звезда. Имаме ли звезда? Нямаме звезда. Нямаме звезда. Еми, намери я. Не е тука. Е, дай, тук. Чакай, че попълно ме гони. Бъде. Не, долу някъде е звездата. Да, търся я в момента. Аз умрях. Не дей. Ох! Ох! О, злато! Ааа, маяк! Маля това, бързо намери звездата! Чакай, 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 че стана трудно. Къде не си търсил долу? Дясната част! Твоя дясно, където ме гледаш мене и от входа дясно. От входа е ляво. Ляво на входа. Да. Добре, идем там. Що е толкова трудно, бе? Не знам, защото не мога да намерим. Не, бе, това тука, което ми даде. Давай, айде! Америка! И, как е? 6 е звездата. 6. Добре, готови сме. Чакай, ще опитам да стигна до тебе. Трябва да стигнеш до мене първо. Само без да тичаш прав. Да, да, да. Отваряй. Започвам кода, защото е дълъг. 9, 7, 7, 1, 6. Готови сме. Айде, минах. Ей, втори път монстъра минава. Не мога да повярвам. Не, то ми изкара къла. А аз купувам ключа. Да взема ли кръст, да убиме другото нещо? Да, да, вземи си кръст. Да взема ли амфетамини да се хилна малко? Ще си купя запалка. Аз сега ще купувам запалка, само кръст. И витамини дали да си взема? Как се затваряше чудовището? Трябваше само да го поддържа пред него, нали? Да. Че не помня как го запалка. Ай, давай натам, 53. Трябва ми хил обаче и до тебе. Значи на 60-та викаш, че има нещо. Кой имаш на 60-та? Има шанс да има. Не е сигурно. Има нещо тука. Диаманти и злата! Пузай ме! То ограби. 54. Гардероб, гардероб, гардероб. Чай да го видя какво ще бъде. Ако е зеления с кръста? Да. Той ли е? Е сине. Добре. А ние имаме два кръста, че не убием и синя. Е, защо ли е на толкова лесен? Може да има по-труден, 55. Гледай всяка стая, че... И внимавай за очи. Пак мига? Стой. Този път мигна доста пъти. Гледам. Направо вада кръста между другото. Преди да вляза в шкафа. Не, просто мигна. Чакай. Чакай, чакай. О, не, не помниш ли, че се забави много? Абе, не се забави толкова много. Ахо. Няма човек. Айде, 57. Защо няма хил, бе? Той, вече го ти бе. Май, понеже доближаваме следващата стая. Чакай, коя стая бяхме? Добре, 58. 58. А, тук е лесно. Много обичам на тази стая. О, паля, да, нали? Малко чилч. Къде е провългоното? Ето, давай, оправи ти другите. Да. Джинг, 59. Тук няма да използвам. Не, не, няма бе, няма очи. Не, само бе. Като има очи има. О, чакай, злато. Да бе, събирай си го, на мене не ми трябва.
не виждам нищо. Мале, чай да включа запалката. Коя? А! Мале, ухапа ме мръсник! Вземи половината хелт! 60-та стана. Леле! И на мене! Къде беше, бе? Добре, че не умрях. Той не пъс към мръсника. 61. Хил, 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 хил. Нищо не виждам, дали излезе от тъмното, веднага ще ме убие. Чакай! 60-та стали сме! Бяхме 59-та май. Мисля, че сме на 60-та. Ръчка? Так, гад ме стресна и забравих. Ох! Тоя път го видях. Давай, бързо! Аз си вътрем около себе си, не мога го вида. Хил! Добре, хилнах малко. И няма ръчка. Ето го! Ето го, добре, стресна го. Бързо, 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 че... сме на... Аре, бе, ръчката, бе! Мале, свършвам и запалката, обаче е много лошо. Ако ти свърши, не знам какво правим. Чакай, бе, какво направи, бе, човек? Памя да взема хила преди свърши. Тебе. Аре, Джорджко, къде си? Знаеш кога ще държа... умрем от тъмното. Ще държа кръста. Върта се навсякъде. Знаеш кога ще го държа. Държ си го, че... А, ето на тука свети! Да. Ръчката. Давай. Айде. Чакай сега обаче. Това е. Чи се... Чай върни да се назад. Да върни се назад. Тайния шкаф трябва да се е отворил. Не виждам нищо. Къде е? Къде да се върна? Чакай ми сътка. Видях го. Върни се назад. Върни се назад. Идвам. Ама то няма всъщност. Ето го над мене. Мале, какво ме кампиш. Няма гардероб май. Давай да тръгваме напред. Нямаш. Давай, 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 отвари бързо. Ох, светлина. Стой малко, стой. А, майко, на светлото ми псътна. Е, да, той на светлото псътка, ако не си го изгонил. Так, тръгваме, тръгваме ли? Ох, давай, 63. Демит, как не я намерихме тази стая? Не се спауна. Жига бугуля. Жига бико бугуля, 64. Лъл. Топ път ще е нещо. 65 сме след това, да знаеш. Чакай, стой. Влизай, черене. Чакай да видя какво е. Черене! Добре. Той даже ни отваря и така стаята, като се спауне. Изи. Свещ има. Добре, земина. А тука сега ще може поне да отворим стаята с цветето. На 70-те ли? Да, 67. Да, ето я. Ей, любимото ми стане. Ей, сега ще се хилнем. Ох, ако не е друго, поне това. Ти нали взе ключа, смисъл? Да, взел съм си го. Си забрал. Ама ще трябва да се измъкнем, иначе че много пари ще загубим. Добре, айде. Штрак. Оп, готово, изядох го. Регенна ме на половината. А, изпусна кюлчета. Точно ме регенерират. Ето тук има... Да, имаше кюлчета, но ти от това, че отваряш по 50 шкафа ги изтърва и аз ги взех отстрани. Аз искам да ти ги остава. А, добре. Аз взех само две от кюлчетата и третото ти го оставя. Добре. Айде. Трябва да си използваме кръста така или иначе, тъй че... Ще е хубаво. Аз имам кръста да си го носа направо и... Давай. 68. Постана, абе, нещо. А дали то тичащия мога да го фанем с кръста? Аз ще пробвам. Ама не, няма да се самоубиваш така. Стой малко, стой, не бързай. Изпусна луд. Имаше запалка. Аз имам свещ. А, да, ма тя много бързо свършва. Нищо не виждам, къде си? Влизам. Оба, но се продължих напред по грешка. О, майко. Чакам те на вратата. Я чакай да... Нещо магиосна свеща. Ами... А, той ми е дух на мизерникът. Значи ли свещата изгасва като той на тебе? 71. Чакай! Дай да не го спалваме, да видим дали мога да го хванем. Няма смисъл да го използваме на СИК. Щото го хваща за определено време, но не и за винаги. Ами така добре. Пише. Така че по-добре да не го използваме. А, можем да го използваме и на 50-то ниво също. Само че пак е за определено време, да. Значи, като почнеш да отключваш, ще го ползвам аз това. Не, няма смисъл. Той няма да го намериш винаги напред. А, не, напред, излагаме! Добре, извади кръста! Напред! Извади го за всеки случай! Извадил съм. Ляво! Да, видях.
Не знам на къде. Напред. А, виждам ти кръста как левитира за тебе са. Майко, за малко да си уейснем кръста, избягах. О, се е плъсна, мале, на косъм. Чакай, не мога, what? 79. А, мигна. Мига много! Моля? Чуфана. То няма как да има, няма как да е чудовище май. То няма къде да се скрием. Може би. 80-та. А, ето го! Сега какво да правим? Този можем да го хванем! Бягаш напред като го видиш назад! Чакай, ще го хвана с кръста! Хванах го! Ти си ненормален! И взех ачивмента! Браво! Ами бягай само сега напред! Браво бе! Оцеляхме! Браво, монстре! Герой! Я че съм се изгубил в момента, не знам какво в тъмното. Поклапаме някакъв рандом! Да. Ми не знаехме, че има врата, човек. Ние тичахме като... Внимавай за посъткащо. А, бе, а, да успя да го... Насам, насам. Блъсна. Насам. А, ще... а, чакай, ние имаме пермахил. Добре, не ми е хубаво. Да, да, да. Пермахил. 83. Браво! Мисля, че ще успеем да го минем. Финала не знам дали мога да го направя. Ама аз финала не помня как беше, знаеш ли? И аз също. Трябва да провериш преди да го почнем. Тихо, ще го направим. Така, отключваме това. Аз си още имам кръст, оцелях между другото, само че не трябваше май да спирам да тичам. Леле, паяк! Видях го това пак. Избягваш паяк. 85. Охо. А... не, няма. Ма, има къде да се скрие. Внимавай, внимавай, внимавай. Да, идва, влизай! Не, е готов. Леле, видях го! На косъм да, беше. Изрод. Така. 87, доближаваме се. Не обичам да съм близо. Нали? А, мигна май. Мигна нещо. Чакай. Да, да. О, пари, пари, пари. То не знам дали аз взех също са чимата, май аз. Не знам, 79. Не излезе за тебе, че си взел, може. Ето я чил стаята. Боц. Боц, опа. Опа, силе. Остана, а. Моля? 90-та, уреве. Напред. Леле, че... Къста! Къста! Това не го оправи, спасили живота. Леле, добре, че го фана, че бях мъртвец. Няма, ще го минеш! Ще бъда твой спасител! А, виж, има буреняцко. Давай напред! А, мале, той е до мене. Внимай, гледай се за това, че ме пушиш. Лад, какво става? Това не съм го виждал, май 92. А, виждаш. Може, спей да се спамва толкова често. Стой малко. Я да проверим в градинката дали има нещо интересно, преди да продължим. Ми не, не мисля. А, то мога минавам през храсите, лад. Давай, монстре. Към финала и отвъд. 93. Леле, захапваме нещо! Тръни! А, боцки на земята, найс, добре. Внимавай. Да, да, да. А... нещо ръмжи, я бързо да тръни. Чакай, ето 94. Ба, внимавай, внимавай, трън! Той е за тебе, внимавай. Погледни да за тебе да не те изтресне. 95. Майко мила, какво се случва? Изгасна ми запалката. 96. На Гери! Да. Зад нас беше. Умряхме! Чудовище! Брат! Защо? Мамка му. Е, това беше. Отръж. Най-тъпото нещо ни уби. Най-тъпото нещо. Нямаше осветление, за да знаем дали ще мигне, плюс това не се виждах от тъмнината. Е, за това е хубаво да имаме фенери. Да купувам и запалка, не ми пука. Ааа, брат! Вече виждах финала, разбираш ли? Да. На 4 стай, човек. 3? Какви 4? До 97 стигнахме. Е, ние умряхме 96. Така, за хората, които
нали, дават съвети как да минем играта от сега нататък. Вече знам абсолютно всичко. По принцип съм я минавал, така че видях и новите глупости, просто това не го очаквах. Те, ако желаете следващият епизод, възможно най-скоро, както миналият път, чупите тежко лайк бутона да минем 5000 лайка и го правим. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!